Кажи у нас или у ваше ти е сладко? Кажи у нас или у вас не? На въртележка да те качаше яко. Ще те завъртам, ще ти стане малко. Така ми е таман, ман, ман, ман. Направо ще изям, ман, ман, ман. Ти ще си ми лодка, аз съм капитан. Дай ми още водка, няма те срам. Виж ме късам, як, як, як. Виж ме късам, хър, тър, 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 як. Дръж се здраво, че яко ще тресе. Да не чувам, не, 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 не. Да чувам само тър, так, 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 мамо. Задната седалка.